E, n-ai post. E, cum am post asta? Ceac, ceac, e. Vida, vida! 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 Това е добре. Тото върви вече много пари. Това е над 50. Това е над 50 хиляди вече. Дай се прекрест. Браво! Видал! Имам ли Рамос, ама грешния Рамос? О, ти лут ли си? 160к! Ти лут ли си? Продай го, това ще го да си дадеш, знаеш ли нещо? Остави, после ще видя дали ще го продам. Артурито ми дал, браво! Хо-хо-хо! Айде де! Смолинг! Защо така? Но, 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 но! По дяволите! Ба, ти ще играл с Барселона, ако искаш трябва да е. Не, бе, аз ще убия с жени! Не, аз се притесняваш. Не, бе, къде са тия моите? С кой ще ги да игра? С кой игра ти? Аз ще играш с ПСЖ. И аз? Ба, те, коя държава си? Италия? Франция? Франция? Аз ще играм. Знаме, господа, вижте го, не знае ПСЖ. От къде са? От Италия. Добре, че му казахме на момчето. Иначе нямаше да може да ги намери. Виж ти му е сега! И гол! Матич! Много може да има ферплей тук, но няма значение, ние ще върнем в мача. Като пипаме топката, ще върнем гол с първото пипане. Добре ли? Добре, добре. Хареса ми. Нищо, Бабо Джиз за първи път играе на 2018-та. Сега докато е играе малко, ще свикне и ще види, че е друг резултата. Охо! Не, не, Ибрахимович! Направо вратаря да видя топката. Вижте, дай ще припадна. Той не повярва, че кара такъв гол. А, Ибрахимович да не повярва. Ба ти тъпи едно сурок. Вижте, с носа я бутна тук. Малко ме по-дълъг и изправари носа му. Какъв на далит сигурно. Трябваш да вдигам кръвно. Той издържа на погба! О, чупи му кръста! Ле-ле! Това фанатика направо го разцепи. Неймар замаква, прибира я, обръща се. Лишни му удар! Удар на Неймар и какъв гол, дами господа! Само вижте за какво става на въпрос. Бетко, къде е тук, бето, Бетко? Какъв е резултата, Бетко? Разиграхме се, второ време е наше, но за съжаление първото бяхме под цет на принципе. Зона, центриране! Какъв удар на Килиан Мбапе, господи, не мога да повярвам, невероятно спасяване на Кейлор Навас. На Реал Мадрид пропуските са повече, отколкото Бойко биеше камбаната в пожарната през 95-та. Какво ще се случи, Дракслер? Ооо, Дусма! Дусма, беги бе! Дали? Гол! Те се върнаха в мача! ПСЖ! Те се върнаха в мача! Юлиан Дракслер! Смяната. Добра смяна. От мен. Може би това е лъчът светлина в този френски мрак. Тази необятна френска нощ. Гарет Бейл. Уелското сърце. Може би той наподобява на смело сърце Мел Гибсон. Дами и господа, мисля, че е време да се съблека в този сблъсък, изпълнен с незабравими моменти. Валера! Не мога да повярвам! Не съм Кавани! Той се върна по мача! Па! Стреля голубите! Типично за Лугаеца! Оп! Да, къде са? Залага си? Изглежда, фанатика малко на психически, даже не малко, много второто по време. Необятен е той. Нуждае се от женска ласка в момента, тъй спокои страстите. Надигна на тръни. Ако да трябва да го бие. Не! Не! Не мога да повярвам! Какъв край на мача! Какъв край! Аз ви казах, че който на тръпва, просто Господ шо ме рекъв, ще ме бие, значи ще ме бие. Левският вер! Не прави резултата! Полза на Реал Мадрид. Вижте, моите никой трима му влизат. Тук той е дамия ритна и пак е вкара. Добре ли? Добре. Але бе, си играш. Нещата се случват както трябва. И може би Париж Сен-Жермен и пък и 9-6 дърпаха на ластика. Браво. Браво, момчета. Много хубав матч.
Един на един. Надявам се клипа, който направих да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Тиче, ще ни бият. Салатата е готова. Ще ни бият хората. Ело си е. С някакви очила съм тук за компютър си купих от Озон. Ще ги пробваме и тях. С шапката нарочно, защото много злухав иначе. Глей, като някакъв аутист. Аз си сложи шапката да си малко по-така газарче. С нощи пихме до много късно, но това се надявам да не ме спре да побеждавам. С нощи се напих, а после се аз пих. Глупости. Кой ще ме бие? Мене, бе. Мене ще ме бият? Мене мога ме барнат, бе. Ще е една глътка тук за... за събуждане. Първо да си изберем системата. Драги зрители на моя канал. Дуспа, бе, каква дуспа, бе, бате, бе? Абе, ти нормален ли си, бе? Натиска му съвсем лекичко да му чукнем топката, бе. Всеки път ги подпираш, бе, бате. Всеки път ги подпираш, бе. Абе, бе, абе, пускай мача, бе. Ей, тапанар мръсен. Имам ли микрофон, бе? Ще те убия, бе. Вкарай му на то, бе! Вкарай му, бе! Вкарай му, бе! Абе, как ще изпуснеме, бе? Айде, бе, айде да му вкараме, ой, пореден пропуск в 40-та минута на срещата. Гарет Бейл пропуска. Айде, Меси! Айде, Меси! Айде, Меси, Меси, Меси! Защо, бе, Меси, бе? Защо пак гредата го спасява тоя овчар, бе? Сега ще я вкарам! Е, сега ще я вкарам! Греда, поредна греда, пореден пропуск! Това е денят на големите пропуски! Накрая ще ме бие. Той даже имам чувство, че нарочно ми я дава да изпускам. Паси майката, ако ми вкараш така, ще те убия, бе, ей! Какъв драматичен матч! Колко много пропуски! Не! Не така да губиме! Не така да губиме, бе! Тапанари, мръсни, бе! Ще ми лагнете 6-ти пъти, бате му да тиска! Пас! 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 То какво направи, малумник, бе? Меси, аре, вкарай му на тоя овчар, бе! 2-2! България възкръсва на стадион Фарал в Констанца! Така както беше и предишната квалификация на Максимир! За около 2 минути, даже по-малко от 2 минути, Лионел Меси се превръща в един истински герой за нашия отбор. Ще има дуспи! Неговия десен крак сякаш изригна, сякаш се възпомени! Фанах му 5 пъти ъгъла, брате, братко, то се фърля все повече и повече. Аре, спаси една топка, бе, човек, бе! Това е епизода, приятели, аз отивам да си утешавам мъките с все това тук нещо, защото просто това не е живот. Цел живот играем в FIFA, брате. 20 години играем в FIFA, его е, падаш от някакви пълни глупаци. Просто не имам думи. Ако клипа ви хареса, дайте лайк и се абонирайте. Натиснете там камбанката. Бийте камбанката да имате известие, като пускам глупости, да знаете.